на голям екран. Видеофилмов, мозката. Сега, филм ли правиш? Датчик. Всичка гледай коста. Си морската градина, ли така? У дъжда. Гледай, ги. Морската градина. Я. И си сме. Чичка, я го снимал, която съм имал, бащи. Тук има истински екран. Си стирай, чек. Аз ти кажа какво да Литекс, дринк. Тим! Не, дринк тим, а дринк тим. С прическата малко, аз си мислим. Че е прическата малко? Ти сега прическа ли, кое? Да, я завърча. На кой си прилича, ти на Марио Балотели. Сега Картач. Стига, аз ви от твоята днеска дето те завъртяхме. Сега чек. Си мариката. Ако го ставя телефона, да уши ширката. Ти си в гората, не смече. Сел лъж. Ай, повърчи, да покадеш да пак. Крачка, темпо. И сега ако изпееш една песентичка. Как да изискам. Не, просто 10 минут хората. И хората ще кажат костаска. И се ти момиче с това плащи, къде си бас си уди. Направо. И... Направих те долу като Чакай. Айде. Айде. What the rock и cooking. Кърти. Басти, ташак. Тук ли трева това е зелена, е пак на българска армия. Той трепашка. Ама спря да вали, спря. Спря, ще играем. Ще играят. Черта ми. Дали ще играят? Спред мен не играят. Аз не знам как съм борай с телефона, че. Сега трудно, как да доближа. Ти сега се откари целият какво е. Това се той не може да доближаш на вие. Може. Да, дума отгоре от копчета, не алкет. Можеш. Падна ви на глута нещо. Ташак, аз не мога боря с телефона, човек. Да, аз не мога боря с телефона, смятай докъде съм я докарал. Куки. Те хората не ги гледаш да си. Се ще обикаля. Мислиш, че така цели пусна? Давай. Да свети там. Да свети, да се вижда, че. Не, аз няма опитам да я караме. Там някой път нощно време да им да обикалям, така да снимаме, че. Ти на дискотека ли са ходиш? Екстраваганца, те къстрите хикса. Ама трябва не се виж пали върхте. Да, не, сега взема и бринкит, обличам. Не можеш не е тимна така. Не мога аз не по да взема, на сега ще не, на фитнес, на дискотека, на плаж. Не, ти първо ще направиш на после 2-3 пола да ги има да първо едната му да е бяла, другата червена. То не можете. Едната ще пише бринги, другата ще пише тим бринги, другата ще бъде скалата с ония бик от зарез, знамето на щатите. Само че ще ти скалата трябва да се залепиш някъде ба. Да. То ще направи, човек. Отре ще пише брингит, пък от зарез ще е бика. Да, и... Чишка да ти кажа, чишка. Разбраш. Бринг. Той баш няма грам хорой, че. Да, не, аз не съм тук. Той дискаш ни нали сме тук, който е друг.